Това искам наказание. Наказание, да можем да спасим всички останали, които продължават да ходят. Но толкова пазите. Напротив, Пазите, защо е пазите? Пазите висше образование. Пазите, не само че пазите, ами дай така възможността да припада. За да мога лично да отнеса въпроса. А вода за майките, които останаха без деца, има ли? Защото за обвиняемата имаше. Вода за нас. Да, точно. Тук се борим, за да няма повече от този род неща. Не се борим за мъст, за отмъщение и нещо от този род. Искаме да предотвратим всички такива деяния и в 21 век с една модерна държава европейска да спрем да си говорим убит пешеходец на улицата. Колкото са по-тежки и по-реални присъдите, толкова повече този, който сяда зад волана, ще си дава сметка, че или детето му, или утре той може да бъде от отсрещната страна пешеходец. Няма ли да излезе? Коментар да направите, да. Все пак толкова медии сме се събрали. Трагедията е ужасна. Това мога да кажа като коментар. Трагедия изживяват и хората загубили детето безспорно. Ние леко и на нашата клиентка, повярвайте ми. Ние леко. Тя чувства ли се виновна? Как няма да се чувства виновна? Кое е вашето право да я пази? По кой начин ти ме спираш, ми кажи? По кой начин ме спираш? По кой начин ме спираш? Нещо ме Тя има такава държавна охрана и кой я разреши на нея тази държавна охрана? За да бъде придружавана... Така, и вие как решите, че тя трябва да бъде охранявана? Как? Що пречите ние да бъде охранявана? Ние не охраняваме, не охраняваме реда. Не, напротив, охранявате да вие допуснахте дори... Защо не ме охранявате? Ние какво можем да направим? Вие знаете ли ние какво можем да направим? Вие охранявате сградата. А потърпевшите ги изкарате за друга страна. медиите пречим на реда в залата? Аз съм дядото на потърпевшите. Защо? Не само това, ми имаше заплаха от ваша страна, че ще не изгоните навън. Да? Лично ви. Нямахте абсолютно никакво право, защото тя като симулираше припадъци, веднага скочихте вода и така нататък. Всеки може да припада, господине, и аз и сега мога да се строполя. Само че това не решава проблема. Съжалявам. Няма какво да съжалявате. Следващия път внимавайте как се държи. Така, обърнете се към председателя на съда. Има входирана молба преди съдебното заседание. Каква е тя? Аз не мога да давам информация по това. Обърнете се към... Вашите хора ни пречват пътя. Каква е молбата? За какво? Ако обичате, на никой не пречи. Всички камери са заснели как вашите служители ни пречат да минем. Вашите служители ни затвориха пътя и ние не можахме да слезем. Съдебната сграда. На какво охрана? Охрана на реда в сградата. След като човек е направил една грешка, след като не се е съобразил с законите и правилата в тая държава, стигнало се до смърт на пътя, мисля, че не е редно този човек да каже: съжалява много, убих човек, обаче пуснете ме да си отида вкъщи. Мисля, че е по-нормално да каже: убих човек, съжалявам много, но ще си изтърпя наказанието.